Айде да видим колко са излезнали. Махаме капака. Ето го. Горо старикът Голешив. Леко, внимателно, спокойно. Така. Първа стъпка е тук, но се нарека малко трудно. И тук съм си приготвил една капачка с спирт за дезинфекция на краката. Айде ще пи тук хубаво и внимателно. Така. И айде в кашончето под лампите. Доволен ли си там? Браво! Айде и другия да извадиме. Черен гяло. Или черен си, май чисто черен. Айде хубаво стъп. Бе, значи стъпи вътре, без да подскачаш. Така, хубаво. Айде сега внимателно те спускаме там долу на топло. Да, доволно, нали? Пи. Чулки, които са се излюпили. Да не пречат. Гледаме много да не въртиме яйцата. И трябва да сложим, защото им е хубаво да е висока влажността. И така едно парцалище. Така, добре. Тук е това парцалче. И с хладка вода ще го навлажниме, за да не изсъхва вътре в яйцата ципата, защото така може да не успеят да се излюпят. Трябва последните точно стадия на излюпването на яйцата трябва да се поддържа висока влажност инкубатора. Така. Айде сега затваряме бързо, за да не изтиват повече. И най-накрая си лягам, утре пак. Айде.